Затвори очи. Влез отново в твоята собствена позиция на сила. Вътре, вътре, вътре. Облегни се на гръбначния си стълб. Намести таза. Седни удобно вътре. В твоето торсо. Прибери се още. Намести раменете. Да се хубаво назад, спокойно, облегнато. Пристигаш вкъщи. Прибери енергията и в краката, в бедрата. Хубаво се намести обратно в кожата си. Намести се обратно дълбоко в костите си. Долу, до пръстите на краката, влез си обратно вкъщи. Влез обратно в раменете си, в ръцете си, в китките, дланите, гърлото, главата, черепа. И можеш да оставиш фонтанелата широко отворена. И да продължаваш енергията си нагоре към висшите измерения, светове на висшия ти аз, към твоята мъдрост, към горните ти чакри. Там можеш да останеш широко отворена, за да получаваш информация, мъдрост, светлина. И надолу също можеш да останеш отворена при усещане, при желание. Усети си го сама. Дали сега в момента искаш хубаво да се сгушиш вътре в своята хралупа, или имаш желанието да си отворена от двете страни. И отдолу също силно свързана през корена към майката Земя, към планетата. Ако се свързваш с планетата, един дъх, изпутваш надолу твоето присъствие, също разширяваш го да проникне дълбоко в корена ти. Дълбоко, още. И сега си изцяло прибрана, будна, присъстваща, съзнато наблюдаваща, чувстваща от дълбините на земята, през цялото ти тяло. До космоса нагоре. До центъра на творението.
Стой така, свикни да бъдеш в тази позиция на сила, на присъствие, на наблюдение, на авторитет. Това е състояние, което можеш да чуеш, да се нарича по много имена. Усещането на аз съм. Също така аз го наричам аз съществувам. Тук съм. Ето ме. Това съм аз. Това е едно много простичко, ясно усещане, което винаги е там, стига да му обърнеш внимание. То никога не изчезва, никога не се променя в есенцията си. Стига да се сещаш, да си го търсиш като усещане. И така, дълбоко, приятно, красиво закотвена в твоето аз съм. Дишай. Свиквай да навигираш живота си от тази позиция. В каквато и ситуация да се намираш отвън, свиквай да си осъзнат капитан в каютата. Капитанът на живота ти, който е в каютата, който е на разположение да мисли, да гледа, да чувства, да наблюдава, да взема решения от позицията си на сила. Тук помага дъхът, както ще забележиш, изключително много да научиш твоята нервна система да седи в тази роля, да седи в тази позиция и да управлява цялата машина на твоя живот от правилният пункт, от каютата. Не да тича като обезглавена кокошка по целия кораб и да върши някакви други уж важни задачи, а в каютата няма никой. И истинските важни задачи. Дишай. Биват изпуснати. И така. Сега, от тук вече можем да работим върху закотвянето, интегрирането и перманентното запазване. Това значи интеграция, да интегрираш, значи да си вземеш перманентно, да направиш част от своята перманентна структура, да вградиш, интегриране е като да вградиш вграден гардероб. Той е винаги там. Докато не се разруши, разбира се, при желание на смяна, на апгрейд, на интегриране на нещо още по-хубаво в бъдеще, но интеграция значи да вградиш като част от твоята структура, от твоята система, от твоята операционна система всички уроци, енергии, наблюдения, семена, енергии от висшите азове на хората в нашият лагер. Всичко, което присъстваше физически около нас в лагера и от висшите светове,
Представи си, че загреваш с дясната ръка широко в цялото това изживяване. Загреваш. Издишване го поставяш в сърцето си с усмивка. И си вземаш абсолютно всичко това изживяване, което е за твоето най-висше благо. И всичко, което ти си поръчала, пожелала, мечтала, чакала, търсила, осъзнато и неосъзнато присъстващо в цялото изживяване на уикенда. Загреваш в пространството сега, загреваш с физическата ти ръка, ако имаш място. И възможност, ако не с енергийната, си представяш как загреваш. И с лявата също, огромен кръг, чак отзад от гърба ти, откъдето искаш и можеш, един приятен, красив, огромен, широк кръг, загревайки с твоето съзнание. Вземам си всичко изживяно по моят път на израстване, което е за мен, за моето развитие, за моето разгръщане, за моето изцеление, за моето процъфтяване, за моето тотално изчистване, пречистване, осъзнаване, опознаване. Всичко, което съм получила, осъзнато или неосъзнато, в тези дни на лагера. Остави ръцете сега на сърцето си и си спомни за всичко. Вдишвайки го дълбоко, буквално се едно го изпиваш от пространството. Вдишваш го или с нос, или с уста, както ти дойде удобно, и го издишваш с отворена уста. Издишваш енергията, която вече не съответства старата енергия, която вече не може да бъде част от твоето тяло, от твоето сърце, защото тя просто не съответства с новите знания, умения, енергии, решения и избори, които ти си направила за себе си. Точно като да махнеш един стар гардероб и да вградиш чисто нов, лъскав, красив гардероб на мечтите ти. С всички негови великолепни функции. Вдишваш отново дълбоко, хубаво във всички клетки да проникне това енергията на моето разгръщане, израстване, лечение, трансформация, перманентна трансформация към моето висше аз. И издишваш щедро, радостно. Усмихни се. Всички жени заедно в този агрегор на радост, любов, творчески процес на себеразвитие. И пожелай отново от сърцето си цялото това поле, цялото това изживяване да помогне и афектира всички други жени по възможно най-светлия начин
изпратим Твоята благословия за дълбока, нежна, приятна, красива интеграция в техния собствен свят, техния собствен живот, енергийните им тела. Усети колко е лесно да обичаш истински през сърцето, без да знаеш, без да познаваш, без да има нужда от време. Всичко това са структури на мозъка. Осъзнай любовта, колко е проста, лесна, бърза, мигновенна, все проникваща и чиста, наречена безусловна, то като тя просто се лее. Тя просто желае най-доброто, без да задава въпроси, без да очаква отговори, без да търси логика и заслуга, дори нищо, абсолютно нищо. Дишай хубаво, усети цялата тази любов за теб и всички нас и запомни колко много любов ти си способна да канализираш, да излъчваш, да интернализираш, просто да тече и да тече и да тече, безусловна, неоправдана, независима от нищо, нежност, добронамереност, грижовност и любов. Това е едно естествено състояние на сърцето, на душата и нека то положи това намерение за себе си. Нека това състояние на безусловна любов да бъде твоето ново нормално, просто защото ти го можеш. Не за друго, не защото някой ще го заслужи, а просто защото ти го можеш и просто защото ти избираш да го канализираш. Личен избор. Разбира се, осъзнаваш също, че канализирайки и правейки този избор за себе си, всеки ден ти биваш облагородена от потока на тази любов. Така че има този допълнителен логичен аспект, който можеш винаги да се подсещаш и да си помагаш, да се връщаш в потока на любовта. Защото когато излъчваме определена вибрация, ние сме първата облагородена от нея. Изворът също черпи от това, което извира от него. Така че това е допълнително за мозъчето сладко да има мотивация и да се подсеща, че хей, всъщност аз избирам отново и отново да се превръщам в извор на безусловна нежност, любов, уважение, благословия, състрадание. Състрадание, подчертавам, не значи да поглъщаш нещата на другите. Извор. Изворът не гълта, той бълва. Извор на тази нежност. Тя се усеща вътре в тебе. Никога не се отместваш от позицията си на сила. Ти седиш дълбоко центрирана вътре. Това, за което говорим, е просто се лее. Се лее и се излъчва само. Просто изтича. И така дишаш си дълбоко, наместваш се отново в центъра си. Седалището на силата си, сърцето си,
както се казва, всички тези термини може да ги чуеш. Това е усещането. Да си седнеш хубаво, да се прибереш вкъщи, в каютата, в центъра, сърцето, в кожата си, в костите си. И така, хубаво усвоила енергиите на целият workshop, на целият ретрит. И взела решенията да си пазител и градинар на тези семена. Виж как те пускат коренче в теб. Хиляди осъзнати и неосъзнати уроци пускат коренче хубаво дълбоко в теб, в нервната ти система. Коренчета на здраве, на любов, на нежност, на благоразумие, на себеразвитие, на себелечение, на изчистване, на яснота. На отговорност. Виж ги как пускат хубави, светли коренчета, светят и сияят. И се сплитат радостно, светейки с нервната ти система. Коренчета на енергиите на свобода, лекота, яснота, сила, отговорност, авторитет. Воля, радост, автентичност. Дишай, радвай им се, приветствай ги. Благодаря. Растете живи, здрави, красиви, мощни в мен. Аз избирам да се превърна в тази великолепно благородна градина. Ухайна. И така, пожелавам ви светъл път, дълбока любов, дълбоко себе оторизиране, дълбоки дъхове, дълбоки вдишвания, дълбоки изчиствания. Вярвайте в себе си. Това е задача номер 1. Вярвай в себе си. Дишай себе си. Оторизирай себе си. Ничие позволение не може да ти свърши работа, ако ти не си позволила. Ничия диплома не може да ти свърши работа, ако ти не вярваш в себе си. Ничия оценка не може да те разгърне и да живее живота вместо теб. Пожелавам ти всеки ден да избираш да живееш живота си
на Макс, търсейки твоето собствено разгръщане. Твоят Макс. Твоето максимално разгръщане. Само ти го знаеш. И ще се радвам в нашите срещи, групи, да ни го показваш. Какво е твоето разгръщане, светлина. Защото ние имаме нужда от точно тази светлина, която ти носиш. Вселената е изключително свръхинтелигентна, перфектна. Вселената наистина е перфектно интелигентна. И тя е създала теб. Замисли се само концептуално за тази логика. Тя е избрала да създаде теб точно, конкретно теб. Точно конкретно този начин. Така че всички ние чакаме ти да откриеш себе си и да ни озариш с твоята светлина. Ти си подаръка за света около теб. Ти си добавената стойност, която Вселената е преценила да даде на света. Всеки жест на себе отрицание, себепотискане, себезабравяне ограбва нас от твоите таланти, умения, любов, светлина, топлина, пример. Така че ще те помоля лично да не се скрънзаш и да не бъдеш егоист. Да се осмелиш, да се научиш, да светиш възможно най-ярко. Ще те помоля лично да си дадеш това предизвикателство, да си позволиш и да се научиш, защото не е лесно, да се научиш да светиш възможно най-ярко върху всички нас. Ако слънцето се скрънцеше и се притесняваше от себе си, щяхме да сме измряли. И е абсолютно същото с теб. Аз лично смятам, че всички ние носиме тази отговорност. Щом Господ Бог е направил огромния труд да ни създаде и роди, точно теб, то аз вярвам, че носим тази отговорност да се себе усъвършенстваме максимално по нашите зони на сила и автентичност. Така че, моля те да ни светиш с точно тази светлинка, която си ти конкретно.
Благодаря ви, че съществувате, мили дами. Искам да изразя моето лично щастие и благодарност за този свръхвеликолепен уикенд, който надмина всички мои мечти, мечтите на малкото момиченце в мен, мечтите на голямото момиченце в мен, мечтите на жената, която също се е лутала много години в търсене на своето прозвище и визуализиране, молене и мечтаене на перфектният си живот, който вие направихте възможност този уикенд. И никой друг освен мен не може да го разбере това и не може да го усети и изживее. Аз си го изживявам абсолютно пълноценно и мога само да ви изразя в думи моята радост и благодарност. И да кажа, обичам ви от тази безусловна, лесна, всемирна, всеширна любов. Разбира се, знам, че ще се виждаме, чуваме пак, но въпреки това искам да ви пожелая отново и отново великолепен, творчески, светъл живот. Целувки и тръгнете сега из деня си, пръскайки своята светлина навсякъде. Цунки.